1 януари е. И ако чакаш да се почувстваш различен, имам лоша новина. Ти си същия човек, който беше и вчера. Същите навици, същите страхове, същите оправдания, просто с нова дата на календара. Новата година не е рестарт. Тя не изтрива нищо. Тя е огледало. И ако не ти харесва това, което виждаш, проблемът не е в годината. Истината е неудобна, но проста. Промяната не започва, когато се почувстваш мотивиран. Тя започва, когато спреш да чакаш разрешение да започнеш. Повечето хора ще прекарат днешния ден в обещания, планове и мисли как от утре ще е различно. Само че утре много прилича на вчера, ако днес не направиш нищо различно. 1 януари не е начало. Той е проверка. Проверка дали ще направиш поне една малка крачка, когато няма аплодисменти, няма ентусиазъм и никой не те гледа. Ако днес пък избереш удобното, след месец ще се чудиш защо нищо не се е променило. Не защото не си можел, а защото пак си отложил себе си.